Здравейте от нас, ремаркета Одесос, град Варна. В това видео ще ви представя накратко едно Tiny House ремарке или ремарке за малко къща. Моделът е с полезни размери 6 на 2,44 метра. Интересното тук е, че той е с отделяема конструкция, т.е. платформата се отделя с помощта на крикове, 4 на брой, които се предлагат като отделен аксесуар с обща товароподемност 12 тона. Площадката може да бъде отделена от ремаркето и позиционирана на избрано от вас място. Има 2938 кг полезен товар, 3 тона и половина общо тегло. Произведено е в Нидерландия. Ремаркето е чисто ново с гаранция. 2 моста по 1800 кг кнот. Много интересно предложение. Налично при нас ремаркета Odessos.com.